И здравейте хора, аз съм Киртавлог. Малко странно звучи, да. Затова мисля да променя името, но не знам. Днеска исках само в този клип да ви кажа, че един човек ме каза да си направя клиповете повече време, затова от тук нататък клиповете ще бъдат към 5 или нещо повече. 5 или повече минути. Да. Също ще търся човек, който да ми дава теми, на които аз да снимам. Защото на нас ни е малко трудно да измисляме теми. Също така още търся човек, с който да снимам. И крайното съобщение, което искам да ви кажа е, че искам да ми задавате отдолу коментарите. Отдолу тъпите мазни коментари. Отдолу кейските мазни коментари. Коментари! Искам да ми задавате предизвикателства. Ако някой иска да ни дава теми, за които да снимаме, в описанието ще има моят скайп за връзка. Да. Ако някой иска да снима с мене, ще е това. Да ме добавя в скайпа и така също става. Добре хора, това беше всичко от мене. И дано ви е харесал клипът. Не забравяйте отдолу в тъпите коментари!